Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Аз съм Георги Харизанов, а вие сте с Имате думата, вашите един час ефира на вашата телевизия, където днес цялото ни предаване ще премине в разговор с вас, нашите зрители, като естествено ще говорим за всичко, което вълнува основно вас. Както знаете, днес бяха сменени поредните 7 областни управители. Миналия път оправданието беше, че имало съмнение, че те ще е да проведат честни избори. Днес пък се казва, че си били пуснали известия за неплатен отпуск. Първо ще разберем дали това е така, че някой от тях ще е да попаднат в листи. Аз поне от изявлението на говорителката на правителството, не помня как се казваше, а то няма и никакво значение, разбрах, че едва ли не всички от сменените 7 днес областни управители, всички са си пуснали болнични, защото всички са щели да бъдат вписани в партийни листи и всички са щели да се върнат на изборите. Интересно какво ще стане, ако се окаже, че това не е така. Интересно, защо, например, подочух, че в град Кюстендил, противно на решението и на мнението на членовете на районната избирателна комисия, тя се мести в сградата на областната управа. Кому точно е нужно това логистично новаторство и до какво ще доведе то? Естествено, предстои да разберем в следващите месеци, но аз си мисля, звездите ми говорят, че следващите дни ще чуем изключително интересни новини и нюанси около работата на служебното правителство, а в крайна сметка и не това е най-важното. Посмяхме се доволно на това, че за 5 дни е свършена повече работа, отколкото за 5 години, а нещо ви подсказва, че тепърва поводите за усмивки ще са все повече и повече, но мисля си, че не това е важното. Важното, според мен, е нещо друго. Тази сутрин за пореден път видяхме много репортажи от град Елин Пелин. Видяхме изказвания на председателя на Националния фронт за спасение на България, господин Валери Симеонов, в което той каза някои доста остри изречения по поднесени като въпроси по повод поредния казус с бежанци. Припомня ви, миналия беше в Широка Лъка с двама афганистански младежи. Новия казус с бежанци е едно семейство от сирийски бежанци, които са настанени в град Елин Пелин и които срещат съпротив от страна на местната общност, която не желая тези хора да живеят там. Първото, което искам да кажа е, че лексиката и риториката на господин Валери Симеонов винаги са били малко по встрани и малко отвъд границата на нормалното патриотично и политическо говорене. От друга страна обаче, много хора бих се запитали от какво се притесняват хората в Елин Пелин. Виждаме мъж и жена на почтенна възраст, които очевидно не представляват заплаха. Между другото, използвам ефира, аз да им се извиня за враждебните реакции, но нека помислим каква е рационалната причина българските граждани да не желаят в техните градове да бъдат заселени бежанци, особено в малките населени места. Ами ето ви една причина. Днес са двама. Утре идват още четирима и казват, добре, за тях двамата може, защо за нас четиримата да не може? Ние също не сме терористи, изглеждаме нормално. Окей, стават 6. Утре тези 6 казват, ама нека дойдат и нашите братовчеди. Нали? У нас е война, те са 15 човека, след като за нас 6-мата няма проблем, защо да не са още 15? Утре братовчедите казват, нека приберем децата си, хуманно е, човешко е, стават 50-60. След това казват, добре, нали, Европа, България е мултикултурна страна, страна с религиозен плурализъм, защо не си дигнем едно минаре, една джамия, ние не сме християни, не можем да ходим във вашата църква. А е редно, все пак, човешко е, европейско е, да имаме наш молитвен дом. И лека по лека се стига до какво ще кажете вие. Нека видим до какво в следващото видео. Аз, между другото, ще се опитам да превеждам за вас случващото се на екрана. Следващото видео е много интересно и то е показателно. Скасае се за далечна Швеция, която е на 2500 км на север от България, т.е. Няколко пъти по-далече от зоната на самия конфликт и няколко пъти по-далече от турската граница или от първата сигурна държава, каквато е Турция. Така че, нека видим какво се случва в далечна, цивилизована, европейска, утвърдена, демократична Швеция. For all its generosity, Sweden is now grappling with communities of disaffected migrants. Поради своята пословична щедрост, Швеция в момента се сблъсква с общности от отхвърлени имигранти, които не желаят да се интегрират в шведското общество.
Виждате бунтовете преди 3 години в шведско предградие, когато стана ясно лицето на нежелаещите хора да се интегрират в шведското общество. Там вече има 55 официално установени no-go зони, т.е. зони, в които не може да стъпват шведски граждани и в които полицията не желая да присъства. Телевизионният екип се опитва да заснеме документален филм в преградието Рукамби, което е дом предимно на сомалийски бежанци, известно като Малкия Могадишо. Малко след като започват да снимат, виждате, че група с сомалийски бежанци нарочно блъска телевизионния оператор и с мръсна газ изчезва от мястото. Журналистката пита, тук е доста по-враждебно, колкото очаквах. И той мъжа отговаря, да, така е известен нашия квартал, това е малкото Могадишо. One of your film crew members was run over by a car here, and it took us 1.5 minutes. So yes, we're literally just. Видяхте, че само след като сте простояли тук по минута и половина, вече предизвикахте това един от членовете на вашия екип да бъде прегазен от кола. Така че това е обстановката в малко Могадишо. To be honest, we hadn't anticipated such intense aggression. Our cameraman was. Журналистът пита, че честно казвам, не се очаквали такава враждебна реакция срещу хора, които просто снимат с камера. След което шведският полицай, виждате го униформен, ги съветва да останат тук извън на границите на това предградие, тъй като и самата полиция с появата си вътре, представете си, ще подразни хората, които виждате да стоят там. And they're poor. So you add all these factors together and their youth are feeling marginalized and don't speak Swedish very well, so they don't get jobs or get into the Swedish youth culture either. Хората там упорито казват да се включат на шведския трудов пазар. Те са много добре уредени, шведската социална система е много добре работеща, дава им доста висок стандарт, те могат да си вземат жилище с 2 или 3 стаи за разлика от другите части на Европа. Разбира се, има и приятелски настроени хора, като този господин, който казва, че е изключително щастлив да живее в Швеция. Само че докато телевизионния екип се приготвя да се тръгва, се появяват млади хора с маски и започват да ги атакуват. И след това директно ги атакуват, както виждате, като за начало атакуват оператора. В последствие атакуват човека, който осигурява звука за репортажа. Журналистите ги питат защо са враждебни, тъй като те не спорят с никой, снимат документален филм. Виждате отношението отново към оператора от млади сомалийски бежанци с маски. When a local intervenes and drives his mobility scooter into the most violent attack. Между другото, единственият, който проявява смелост да помогне на телевизионния екип, е местен инвалид, който с инвалидната си количка, видяхте, атакува най-агресивния нападател и предотврати временно конфликта. И както самата журналистка ви казва, опита за снимане в малкото Могадишо, в този шведски квартал, доведе до това, че продуцентът е ударен в лицето, операторът беше прегазен в началото на репортажа, както си помните, а всички те бяха обиждани и прогонени насилствено от този квартал. Както и последния шведски гражданин каза, всички сме човешки същества, трябва да се опитваме да свикваме с това, което се случва около нас. Но, когато се зачудите защо хората реагират толкова рязко на опитите, особено в малки населени места, които са изключително неразумни да се заселват бежанци, припомнете си, че живеем в епохата на интернет, припомнете си, че информацията е изключително лесна за придобиване. Изключително лесно е на всеки един потребител, особено на хората, които работят грамотно с компютри и които имат сносен английски език, да влезат в интернет, да видят тези филми, да видят репортажите от Лондон, да видят махалите, пакистанските, индийските в цяла Англия, да видят държанието на протестиращите мюсюлмани и в Англия, и в Швеция, и в други страни, в други конфликтни точки, да видят кадрите от лагера в Кале. След което, може би, някои политици, които през последните 2 години критикуваха българското правителство за това, че
поддържаше перфектни съседски отношения с Турция, че настоя да бъде спрян балканския маршрут на бежанците, че настоя хора да могат да минават само през контролно-пропускателните пунктове, когато разполагат с законни документи, а не изведнъж да се окаже, че всички влезнали в България са само сирийци и са само малолетни и са само бежанци, а нито от тях не е, например, 35 годишен афганистанец. Може би тези политици, които последните две години използваха всичко това, особено по време и на предизборната кампания, между тях попада, между другото, и новоизбрания президент Румен Радев, дължат на всички едно огромно извинение, а аз лично, без да се опитвам да усъдя когото и да било, нямам намерение да намразвам български граждани, нямам намерение да се срамувам от хората в широка лъка, нямам намерение да ги осъждам, нямам намерение да ги поучавам, нямам намерение да им казвам как да живеят живота си и нямам намерение да им казвам, че нямат правото и свободата да взимат решения за своето населено място, така както никой от широка лъка не е казал, например, на някой от София как да си живее живота или пък на някой от Швеция, например, както видяхте в последното видео. Започваме разговора си с вас, да чуем първия зрител за днес. Здравейте! Здравейте! Здравейте, слушаме. Господин Харизанов, треперя от злоба. Кой ни натресе тия идиоти да ни управляват? Той е идиот номер едно, къде ги намери? На той е професор Герджиков, вече му сложиха едно име професор Послушков. Чуда се, казвам, българи, събудете се, дигнете се и да ги изметем тия гадове, които ни управляват. Това не са хора. Това са хора, които директно искат да провалят изборите в България. Свея всичко тотално, измислят какво ли не. То е било, оно е било, за 5 дена свършила работа, за 5 години. Ма това са просто идиоти, тия хора нямат мозък в главата си. И кой ни ги докара тия идиоти? Събудете се, българи, и се дигнете. Това, което казвате, е много важно, само че аз призовавам да си го припомните на 25 и особено на 26 март, тъй като след като едни избори са минали, след като български избирател е преценил и е избрал господин Румен Радев за президент, той е напълно в правото си да назначи Огнян Герджиков за премиер, който пък Огнян Герджиков е напълно в правото си да говори подобни изключително забавни неща, като например това с 5-те дни, което ще стане пословично, но повярвайте ми, няма да е единствения хит около служебния премиер. Но и аз не мисля, че голямата заплаха и големият проблем е служебното правителство. Голямата заплаха и големият проблем е отклоняването на България от нейния път, нарушаването на отношенията с нашите европейски партньори, влошаването на отношенията, например, с Турция. Това би било да бъде много голям проблем и мисля, че началото на днешното предаване много ясно ви показа защо, между другото, откакто правителството на Бойко Борисов подаде оставка и се навлезе в този период на известна политическа несигурност. Аз не би го нарекал политическа криза, тъй като в крайна сметка цикъла на избори не е нещо необичайно. Напротив, това не е политическа криза, но откакто се навлезе в този период на несигурност, моментално прогнозата за икономическия растеж на България беше понижена почти на половина. Така че вие сами може да си направите изводите кога трябва хората да се събудят и кога трябва хората да внимават за кого и как гласуват. Да чуем следващия зрител. Здравейте! Моля ви се, аз се обаждам от чужбина. Слушам ви. Въпреки чакам на телефона, вие ми казали, че ще ми дадете връзка. Говорите в момента на живо в ефир, слушаме ви. Ано? Слушаме ви. Господин Харизанов. Здравейте, господине. Обаждам ви се, защото гледам вашите предавания всеки ден и видях вчера как един чужденец защитава чужденците. Той не е прието един чужденец, който е в България, да дава съвети и накрая да се нарича братя българи. Той не може, той ще говори с акцент, няма български акцент на говорене и защитава своите братя. Защото този господин, който се е преселил още преди години в България и е станал български гражданин, не отиде той в арабските страни да се бори за своите братя. Имате там в България, гледам няколко души, които са мусулмани. Нямам нищо против мусулманите, но мусулманите отиват се борят
в мусулмански страни, но не в християнски страни. Християнските страни не са гнездо на куковички, където те ще дойдат сега на готово легло и ще снасят своите яйца. Не може това нещо да са. Как може накрая, след като се... той не му даде по една телевизия, даже не успяват, не даде думата на други да говорят. Той се караше въобще на своите асистенти в телевизията. За кой говорите? Може ли да кажете име? Нямат тези хора, нямат ли скромност, които се намират в една държава, където са им дали убежище или имат съвместно съжителство с българки, но да бъдат малко по-скромни, защото аз не виждам от други мълчинства някой да се отива и да защитава с такъв патос и с такъви действия, което този човек се изказа пред телевизията и не ли го виждат по цял свет. Разбрах ви, господин, за съжаление нямам представа кой е този човек. Аз ви попитах за името, но в крайна сметка това и няма толкова голямо значение. Да, съгласен съм с аналогията ви за кукуйчето гнездо. Тук не е място, където всеки може да дойде и просто да живее на гърба на всички останали. Между другото, съветвам ви при възможност да изгледате повече документални филми за Швеция. Швеция в последните години е изключително притегателна за мигрантите от Сирия, от Афганистан, от Северна Африка, поради факта, че заради високи жизнен стандарти и за развитието на шведската икономика. Между другото, Швеция често е сочена за пример като една от изключително социалните държави в Европа, каквото и да значи това. Но факт е, че тяхната социална система, много обичам тази дума, е в пъти по-щедра към всеки дошъл в Швеция. И ако човек преглътне особеностите на климата, на местния менталитет, това, че хората са малко по-студени и дистанцирани и успее да намери своята среда, то в Швеция, например, само на социални помощи, те могат да живеят в много по-хубави апартаменти с 2-3 стаи и да поддържат доста по-висок стандарт, отново казвам, само на социални помощи, без да работят и без да се интегрират в местното общество, отколкото да речем в Дания, в Германия или в другите европейски страни. Помислете дали това е честно. На първо място. На първо място помислете дали това е честно. Следващия път, когато някой либерал дойде да обясни, хора сме, трябва да сме хуманни, трябва да сме отворени, трябва да окажем помощ. Съгласен съм с всичко, което казвате. Аз съм християнин и да, всяко едно човешко същество заслужава помощ и подкрепа. Но честно ли е към всички европейски граждани, други граждани да дойдат и с години да живеят само и единствено на гърба на социалната система, т.е. на работещите, без никакво желание, без никакво намерение изобщо, някога да научат език, да получат ценз, да започнат работа и да започнат и те да внасят своя дан в тази социална система, която в началото им е подала ръка, когато са били в нужда. Това на първо място е изключително нечестно и второ, води до кадрите, които видяхте и които все по-често ще виждате в нашето предаване. Да чуем следващия зрител. Здравейте! Здравейте, господин Харизанов. Здравейте. Петричкия човек съм отдавна. Здравейте, много се радвам да ви чуя. Като пуснахте репортажа за Швеция, се сетих за нещо от близката шведска история, за което малко се говори, а трябва да се говори, понеже то е много показателно. В Швеция през 1923 година бива създаден институт за така наречен шведски кралски институт за расова биология. Вие като грамотен човек сте чели по това и добре знаете какви възпроизводства са се получили следствие на разработките на този кралски институт. Тоест там е настъпил един процес на дециганизация, тоест казвам го не на празно, за да уточним какво е отношението на шведите като менталитет към чужденците. Там настъпва един процес на дециганизация, като те не биват избивани циганите, а просто биват, с извинение за думата, скопявани. От бабата до бебето всички да биват скопявани. По този начин през 70-те години в Швеция почти няма цигани. Това го казвам, защото след като миналия век, въпреки че там бивал така упрекван Хитлер и близки връзки на висши шведски ръководители с Хитлеровата партия, но не е точно така. Шведите са много чувствителни на тази тема
И аз допускам, че в много скоро време, когато ни дойде до загинали, ние българи сме явно по-търпеливи, но когато на европейските хора, които са хора така с традиции, им дойдат до зъби, тези неща лека по лека ще почнат да се възраждат и не ми се мисли какви ще бъдат резултатите по това нещо. Колкото до случая в Широка Лъка и в Елин Пелин, тук много се гърми по този случай за Елин Пелин, не знам доколко се прави, доколкото не се прави, аз го хванах много, така, много през ръка и нямам впечатление от този случай, но нашето правителство, което беше до сега, всъщност, ако позволите да ви коригирам, то някак си не е точно съвсем вярно, че спираше по границата емигрантите, преселниците, нашествениците, защото те са точно такива, след като минават през гората. То по-скоро се опитваше и с пея да е пей и с раята рая, обаче то така не става. Ако действително нашето правителство приложи, армията приложи сила и отблъсква в това число и със сила от горските граници и ги принуждава да минават през пропускателните пунктове, тогава наистина ще има ред. Но малък е броя на хората, които минават през... Разбирам ви, въпросът е според мен дори не толкова в това, че няма да има някой човек с известни психични отклонения, който да е склонен и съгласен да застане на границата и да стреля, например, по идващи срещу него младежи, жени с водещи деца. Дори и да се намери такъв, все пак не забравяйте, че ние сме страна членка на Европейския съюз и все пак принадлежим към най-цивилизованият елит от най-развитите и утвърдени държави в целия свят. Така че това специално няма как да стане. Факт е обаче, че в сравнение с... не коментирам изобщо Гърция, но Македония, Сърбия, изобщо държавите нагоре по балкански маршрут, България е общо взето незасегната от бежанска криза и да е засегната. Това е в рамките на статистическата грешка, така че всички, които я използваха, особено в предизборна кампания, за да насаждат страхове в хората и да обясняват как ще ходят и ще инспектират всеки ден оградата. Между другото, резонно е да попитаме новоизбрания президент колко пъти ходи до границата да инспектира оградата. Аз ще ви отговоря веднага нула, но това няма никакво значение. Важното е, че предизборната стратегия сработи, така че бъдете умни, тъй като 26 март наближава. Да чуем последен зрител за първата част. Има проблем с връзката, колеги. Ще ви помоля да се обадите в началото на втората част. Разделяме се за кратки реклами и продължаваме разговора си с вас, зрителите, в Имате думата.